възможността да споделя себе си с останалите жени, които бяха част от събитието. Това да се свържа с всяка една от тях под различна форма. Да благодаря на себе си за това, че си позволих да бъда част от това събитие. И нещо много интересно, което всъщност ми даде, е вярата, че може да има такава общност от автентични жени, които избират през сърцето си и да се събираме, защото споделеността и общността винаги ни дава един много добър тласък в живота, подкрепа, когато имаме нужда в определени моменти, и вярвам, че това място ще бъде точно такова. Тъй като ние като жени много често фокуса ни е навън, към партньора ни, към децата ни, към всички останали, към семейството ни да се погрижим, и някакси оставяме себе си на заден план, а всъщност истинската грижа към другите минава през това първо да се погрижим за себе си, ние да сме си в центъра, да сме дали на себе си, така да сме си напълнили чашата, за да може да прелеем съответно в чашите на другите. И вярвам, че това е пътя. Абсолютно. През тези събития, през среща с други жени, които са преминали през различни предизвикателства, да намерим нашия начин, нашите инструменти, които работят за нас, така че да можем да даваме любов първо на себе си и после и на останалите. Аз постоянно благодаря за всякакви неща и като цяло може би да си благодарим за това, че сме такива, каквито сме, с всичките плюсове и минуси, позитиви и негативи. Да си благодарим за това, че сме цялостни, че имаме от всичко в себе си. Пожелавам им много успех, разбира се, да продължават да следват сърцето си, защото точно чрез сърцето и през сърцето стигаме до такива хубави събития, до такива свързващи моменти. И вярвам, че Мира ще бъде доста въздействащо общество, което ще помага на жените да обичат себе си повече, да се грижат повече за себе си и да се споделят.